Добър вечер и здравейте, драги приятели на Национална телевизия СКАТ. Аз съм свещеник Венцислав Илиев, а вие, както във всеки вторник в 21 часа, сте с предаването Църквата на мълчанието. Това е единственото телевизионно предаване на живо с ваше участие, което в рамките на 60 минути ви запознава с проблемите и предизвикателствата пред Българската православна църква такива, каквито са те в действителност. Драги зрители, темата ни тази вечер на нашето предаване е провокирана от един материал на свещеник Кирил Тошев в сайта Двери.бг. Става дума за следното. На 17 февруари в официалния сайт на Светия Синод излезе статия, която възхвалява един от управниците на град Видин и околията по време на турското робство. Става дума за небезизвестният Осман Пазвантоглу. Авторът на статията в официалния сайт на Светия Синод с умиление стига до заключението, че, цитирам, днес името Пазвантоглу е символ на любов, единство и безрезервно и всеотдайно покровителство на целия народ. Свършвам цитата. Това навеждане, или по-добре да го наречеме темане от страна на автора, е заради това, че турският поробител Пазвантоглу е построил, забележете, джамия и библиотека. Случката ще завърша с думите на свещеник Кирил Тошев, който като истински български духовник казва, цитирам отново, историческите свидетелства доказват, че Осман Пазвантоглу е бил страшилище за българското християнско население. И похвали за един самозван разбойник, излъчени на страниците на официалния български синодален сайт, са слабо казано куштунство и подигравка с паметта на нашите предци. Какво би могъл да добавя, освен дай Боже повече свещеници, като свещеник Кирил Тошев и по-малко ибрици като автора поместен, забележете, в официалния сайт на Светия Синод. Срамно, нали? Тази случка ме поведе към темата на предаването, а то е мълчи ли Българската православна църква за националната ни християнска история и колко ли са скрити или неказани неща стоят сред прашната църковна книжнина. А за най-новата история от последните 60-70 години от страна на Българската православна църква няма нито дума. Сякаш това време не е съществувало. Сякаш стотиците избити, затваряни и измъчвани свещеници на българския народ не са от този народ, а и съдбите им са нереални. За новите български християнски светци нищо, а за старите трябва да благодарим на тези, които са писали преди 100 и повече години. Но пък днес в официалния сайт на Българския свети синод бихме могли да прочетем възхвала и слава за един османски сатрап. Драги зрители, казано е, че народ, който не познава своята история, може отново да я преживее. Не става ли точно това днес? Мълчи ли Българската православна църква за българската християнска история или се представя само това, което е удобно? И ако е така, по какво тогава се различава от тези, които пишеха българската история по време на тоталитаризма? Или всъщност в църквата от отдавна никой не се интересува от история, била тя нова или стара, защото тя, историята, не е кеш, не е пари в момента. Мой гост по темата е доктор Петър Канев от Българската академия на науките и който беше в един институт за религиозни изследвания, сега все още при тези промени, които стават в БАН, не се знае какво ще бъде по-нататъка наименованието на института, който ще се занимава с религия, но той ще продължи да съществува при всяко положение. Така че времето ще покаже как ще се казва, но по-важно е за нас
че мой гост се занимава с това нещо и те са обект на неговите изследвания. Не за първи път е наш гост и което е най-важното, обикновено неговите изследвания са изключително интересни. Имаше такива и за българското свещенство, и за днешното състояние на християните в Родопите и т.н. Така че днешната тема така е удобна, както се казва, и така добре дошла, както за мен, така и за моя гост. Добър вечер, господин Канев. Добър вечер. И благодаря ви, че намерихте време, за да дойдете в предаването, за да може да поговорим по така този изключително, как да кажа, срамен момент. Защото първият ми въпрос ще бъде, как ви се струва в сайта на Светия Синод да бъде поместено подобно нещо? Значи една възхвала за един поробител, за един сатрап на българския народ и преди всичко на християнското население. Ами, струва ми се абсурдно. Това всъщност е един фарс. Така бих го коментирал. На какво бихме го отдали? На непрофесионализъм или е направено нарочно? Аз не мога да си обясня. Знаете, че два дена по-късно честваме обесването на светинята на България Васил Левски. Нещо повече. Аз бих напомнил все пак за какво става дума на зрителите. Все пак на времето, когато ние сме учили в училище, се изучаваше като задължително четиво изключителната книга, изключителното историческо и литературно така паметник Житие, страдания, грешна Гософрония, където всъщност то представлява именно разказ за това време на кърджалиите, да е случайно и самата дума кърджали в българския език е станала наричателно за разбойник, за изверг, за човек, който преследва и унищожава българския народ. Самият Софроний Врачански, който е бил врачанския митрополит, всъщност е бил преследван от Пазвантого и той успява да се скрие от него чак в Черпишкия манастир, където го подслоняват монасите. Всичко това е разказано най-подробно в Житие и страдания грешна Гософрония, като той е всъщност и единственият, най-ценният, най-подробният исторически документ за това време на тази отцепила се от османската власт кърджалийска държава в Видин, която сама по себе си от чисто историческа гледна точка е много интересна такъв факт от световната история, тъй като едни главорези и разбойници, отцепили се от централната власт на султана, се опитват да установят дипломатически отношения с западния свят, но същевременно вътре това, което се случва в тяхната подвластна територия, нали, Визинския ханджак, е всъщност една безпрецедентен терор, особено над християнското население, изобщо над цялото население, включително и над собственото им мюсюлманско население. Да, така, селата са обезлюдали по това време. От, да кажем, 500 къщи са оставали по 10-12 къщи. Безконтролен терор, това може да се каже, да, че е вътрешната, така, вътрешното състояние на кърджалийската държава. Терор, мъчения, избиване, изнасилване и така нататък, всъщност нещо, което ни най-малко не бихме могли да определим от историческа гледна точка, какъвто и да е сериозен историк. Има една много хубава книга на Вера Мутафчиева, впрочем, която е един от големите български османисти, летопис на смутното време, която се разказва също точно за това време на кърджалийската държава. Така че, всъщност, за мен е това за грамотни хора просто е пълен абсурд. Не знам как да го определя като фарс. Да, като си има предвид, че има хора, които наглеждат този сайт и за мен, за това им се плаща и т.н. За мен е наистина пък е тотален абсурд това да се появи, вместо да се появи нещо за Софроний Врачански, големи български така митрополит, епископ на град Враца, от това време големия така родоначалник на българското образование, на българската литература, на новобългарската литература с неговия неговото житие, с неговия неделник. Ние четеме всъщност за тези хора, които са го изтезавали, които са го гонили, които са разсипали българското население там. Не, това може да бъде в сайт, да кажем, примерно на ДПС или не да знам там на кой друг. На обаче, ДПС е абсурдно. По принцип казвам. Значи всякакъв човек, който, нали, се обявява за някакви хуманни цивилизационни ценности. Да се търси нещо, нали, да кажем, това да бъде в официалния сайт на българския Свети Синод, това е просто. И от тук аз исках да изразя и моята тревога изобщо за състоянието на познаването на
нашето минало, на нашата традиция, на нашата културна история, изобщо на нашата история, което става така все по-проблематично и все по-затъваме в едно блато, в което се люшкаме между един неграмотен крайен шовинизъм с абсурдни твърдения, такива почти митологически, идолопоклоннически, и едно пълно омаловажаване на българското и всъщност антибългарски писания, като това за Пазвантогло. Да, не, защото сигурно ще има хора, които ще си помислят, че наистина той човек изиграл нещо, някаква положителна роля. За да, нали, представяте ли си подобно нещо? Може би това и се цели. Не знам какво точно са целяли авторите. Дали се правят неинтересни и случайно попадат там, тъй като всичко е хаос в тази страна. Да, или са целяли нещо специално. Но то дори в смисъл, дори в турската история, този период се, нали, самата кърджалийска държава се разглежда като някакъв сатрап на някакъв терорист и така нататък. Смисъл, дори, нали, от тази гледна точка ми се вижда абсурдно. Не знам, това за мен е една поредна загадка и пореден абсурд, който се случва у нас. Но да си довърша предишните думи, много ми се иска ние по друг начин да виждаме себе си, своето самочувствие като българи, защото истинското родолюбие е нещо различно от тези две крайности, в които се лашкаме в момента. То е всъщност едно уважение и любов към ценните неща, които сме го наследили от нашите предци, за съжаление тази памет се пропилява, и което всъщност трябва да бъде едно културно родолюбие, едно образовано родолюбие, в което да се отчита всъщност голямото значение и принос на българската история, на българската християнска история в рамките, в контекста на историята на християнската култура, изобщо на историята на Европа, защо не и на световната история, тъй като има много уникални неща, които са се случили на нашата територия, с нашите предци. Ние доскоро този спомен се предаваше и е много тревожно, че той всъщност потъва в това блато, така че вече никой не реагира дори на такива неща, като да изкарат кърджалиите светцина. Да, тази абсолютна неглижираност на християнската, българска християнска история, в края на крещата, така ме накара да направя и това предаване. Нека да кажем на зрителите, кои са темите от християнската история на България, които българската православна църква трябва да вземе задължително, трябва да вземе по тях задължително отношение. Защото това са исторически събития, които са влияли на европейската християнска история в края на крещата. И вие правилно казахте предварителния разговор, нали, че биха могли да се видят в енциклопедия Британика, но в България няма къде да се видят. Освен ако специално някой не рови, не търси и т.н. Така, значи аз съм си отбелязал именно от тази гледна точка на предварителния разговор 12 такива събития от българската история, които смятам, че трябва да имаме особено внимание и особено от страна пък на българската християнска църква, във връзка с това, че те по един или по друг начин са свързани с историята на християнството в България, на Балканския полуостров и в контекста на европейската християнска култура. Някои от тях са от изключително голямо значение изобщо за световната история и някои от тях са известни на зрителите, но църквата няма ясна позиция по тях и няма ясно отношение, което да взема. Други не са толкова известни, трети не е посочено всъщност с какво точно те са ценни в контекста на именно на европейската цивилизация, на християнската европейска цивилизация. Ако е възможно, би ги изброил. Да, разбира се, един опит така да ги очертая, доколкото е възможно, нали, в характерът им накратко. Първо бих започнал с древната ни история. Бих казал с най-древната ни история. Тук имаше един на времето, който му се подиграваха повестниците, американски изследовател, който беше дошъл на Черноморието ни да търси цивилизацията на Ной, както той определяше. И беше подложен на много така подигравки, но всъщност фактите са такива, че на територията на нашата в момента държава България, на тази земя, която е земята на нашите предци и може би дори част от тези хора са били наши много древни предци,
се е случила в най-древната цивилизация на европейския континент, която много повече предхожда критската, която от времето на шумерската, 6-то, 5-то хилядолетие преди новата ера. И тук са всъщност запазени първите градове в Европа първият тип градска цивилизация с много голямо социално разслоение. Става дума, например, за Варненския хълколитен некропол, знаете, първото злато, където е открито, но там още по-ценното в тези разкопки е, че се установява една много голяма така стратификация, т.е. разделение на обществото, което се показва, че има класи, че има занаячи, че има жреци, че има князе, че има нещо като боляри. И освен това, това е първото свидетелство за тип индоевропейска култура. Това е културата на коня, културата на златото, на култ към слънцето. Другите, нали, такива обекти са двата града, които са най-древните в Европа. На Дуранкулашкото езеро, градът с наколни жилища и скалния град на Яйлата. Оттам нататък минаваме по цялото поречие на Дунава и в Западна България, където имаме и писменост, пиктограми, както и в Новозагорско. Да, но това е... И в, включително в София има двете най-стари запазени сгради на европейския континент, двуетажни от градска цивилизация. Да, това е значи това, което естествено, че е предхристиянски период, но той по някакъв начин е свързан с, как да кажа, с старозаветните текстове. Значи, старозаветните текстове също са предхристиянски период. Да, да, да. И би трябвало да се поместят в контекста и от тази гледна точка, че това наистина би могло да бъде цивилизацията на Ной. Защото всъщност има много потънали подводни градове, подводните разкопки в Бургаския залив. Например, долу в Тинята има невероятни открития. Просто селища с включително с биберони, с лъжици, с такива, нали, предмети на бита, които говорят за съвсем друг тип култура, нали, не камъните неща по това време, които са в Западна Европа. Това е преди критската цивилизация и така нататък. А след това ние говорим постоянно, нали, за златото. Нали, този период ще го чуем с варненското злато, после за тракийското злато, защото това е така някакси най-импониране и манярите, тъй като нашата култура, за съжаление, в момента е такава, че историята ни е интересна от гледна точка да забогатеем. От гледна точка на това друго богатство, духовното, което то ни дава, като това да сме хора, да не се обръща внимание. Така че аз от тракийската цивилизация бих открил нещо съвсем различно, а именно ранното християнство. Изключително раното навлизане на християнството, именно сред траките на нашите земи. Значи в Солон апостол Павел, нали, неговите ученици, тръгват да разпространяват християнството именно на територията на България, включително на територията на София. Ние имаме тук некрополи от края на първи век, т.е. от апостолското време, рано християнски, и свидетелстват, че християнството изключително бързо се разпространява на територията, на нашата територия, и ние сме всъщност една от първите така територии, в които е толкова масово разпространено християнството, нали, заедно с Армения. И тук е минал и апостол Андрей, впрочем той не е имал откъде да мине, когато е, нали, на своята мисия, и е разпространявал християнството на нашите земи. Къде е култа към апостол Андрей в България? Нали, един риторичен въпрос. Да. От тук минаваме към поставянето на темелите на средновековната християнска църква и на християнската цивилизация, защото знаете, ранните християни са били гонени от империята, тъй като са отказвали да се поклонят на статуята на императора и изобщо на култа към императора, който се е възприемал като слънце, като божество. Те са го възприемали това като идолопоклонничество и са отказвали да се подклонят на римския император и да служат в армията, съответно, в римската армия, защото религията им забранява да убиват. Поради тази причина те са били изключително жестоко гонени. Един от техните гонители, император Галерий, който всъщност е от тракийски произход и произлиза от едно селище съвсем близо до София, е един от техните големи гонители в краят на трети век и началото на четвърти. Но той се разболява тежко, идва тук да се лекува в родния си град Сердика, тогава София, днешна София, на минералните извори, и тъй като преживява големи страдания, една от мислите му вероятно е било, че заради тези жестокости, които извършил спрямо християните, е направил това. И в 311 година, той сега ще има една годишнина по този повод фактически, той издава един едикт, който се нарича сердикийски език, едикт, който е предшественика на медиоланския едикт, на миланския едикт на
император Константин, нали, свети Константин. Ето, кой го знае, и, кой знае, че преди Медиоланския едикт... И той е издаден, да, в София. В... Преди Медиоланския едикт, две години преди това, има друг, който е издаден. Ето, това е нещо изключително. И той е издаден в Сердика, този едикт. И самият император почива в Сердика и е погребан в, вероятно, в некропола под днешната Света София. Тъй като там е бил градския некропол, всъщност. И всъщност за първи път той фактически вдига гонението на християните и след това вече те са им дадени ни по-особени вече права да се събират и така нататък с Медиоланският едикт. Но първият такъв, такава стъпка в тази насока към, нали, официално вдигане на гоненията към на християните е точно този Сердикийски едикт. От тази гледна точка всъщност София примерно би могла да бъде, нали, не само от тази, от 313 година, когато едикта тук се случва Сердикийският събор, където за първи път са разглеждани всъщност основните темели, така символа, символоверието на църквата, които после са прияти на Никейския събор, но тук са се събрали стотици епископи от цял свят в, в нашата София, в Сердика, именно и защото вероятно едикта тук и те са се чувствали защитени. Заради, нали, първо и че Константин много обичал Сердика, император Константин, той смятал да я прави втора столица, но само поради климатичната така суровия климат се избрал в крайна сметка Бизантион, който после става Константинопол. Нали, всичко това тук са съответно и съответните императорски дворци, изобщо цялото това нещо, нали, църквата Света София, която е кръстен и самият град, там се е състояла част от събора, другата част е била един манастирски комплекс, който не е ясно, вероятно е в Лозенец, там до Нилтани, където имаше разкопки, или пък в Редута. Има малко спор къде е бил точно. Но въпросът е, че това нещо би трябвало да се изтъкне от църквата като изключително съществено изобщо за историята на християнството. То трябва да бъде обект на поклонничество от страна изобщо на всички християни по света. Нещо като един балкански Йерусалим. Да. Нали, 313-314 година има втори такъв събор в Филипопол, т.е. в двата главни български града са се забирали, да, първите християнски епископи, които са създали църквата от целия свят, за да поставят всъщност основите на общата вяра. Оттам нататък стигаме до един друг така факт, който касае вече българската християнска църква, българската християнска църква създадена така под ръководството на свети княз Борис. И която се основава пък на една друга привилегия, която е била дадена на църквата на нашата територия от император Юстиниан. Тези всичките императори Константин, Юстиниан и Галерий произлизат от нашите земи. Те са тук съвсем близо до София. И затова е Юстиниан, който всъщност е последният император, който държи цялата империя, нали, и Италия, и западната, и източната, нали, Константинопол и Азия, фактически дава един особен статут, специален статут на църквата по родните му земи, която е наречена Юстиниана Прима, първа Юстиниана или Лирийска църква, и която има статут на независима църква, подобно на Картакенската. Т.е. тя е независима от останалите патриарси и архиепископи. И именно на тази църква всъщност се опитва свети княз Борис, нали, като с цялата си дипломация, да бъде призната като българска, тъй като тя е била на нашите земи и на това е била богословската основа българската църква да стане независима, което в крайна сметка и успява да се постигне. След едно дълго лавиране между Рим и Константинопол, знаете историята, и оттам фактически възниква, както пише Арнолд Тойнби, големият така английски историк, класически, възниква една нова цивилизация в нашата, в българската държава. Златният век на българската култура е книжовност, когато всъщност цялата християнска литература се превежда на говорим български език от българи, за българската държава, включително, нали, дори и самия свети Методий е бил архиепископ, известна част от така службата му, църковната служба в рамките на българската държава, тъй като Панония е била част от българската държава. Така, преди да продължим, време. Да. Те са още доста неща. Нека да чуем един наш зрител. Добър вечер. Слушам ви. Заповядайте. За жалост,
връзката се разпадна, за кой ли път. А по принцип в предаванията често се случва, искат да се свържат хората. А, ето имаме зрител, да. Заповядайте. Здравейте, отец Илиев, Георги Иванов от Казанлък се обажда. Поздравяваме вашия чудесен гост, господин Канев. Сега, той много правилно говори за първите стъпки на нашата църква, за нашите хубави и, нали, традиции в тази област, но аз искам да го попитам да коментира наскоро колко българи знаят, например, аз наскоро посетих най-стария манастир в Европа, който се намира на действащ манастир в Европа, който се намира на 15 км от Черпан до село Златна Ливада, Свети Анастасий, основано още през 343 година, малко след събора в Сердика от самия Свети Анастасий, да коментира това, колко българи, например, знаят това нещо, че най-стария действащ манастир. Има един манастир в Шотландия и два във Франция, които са с 20-30 години по-късно основани, но нашия е първи действащ. Разбира се, той е многократно горен и изгарен. Да, пожаряван, както обикновен. Но само да ви кажа, че от пътя от Черпан до там 15 км изминахме, колкото от Казълнак до Черпана, той бе 70 км. Много е лош, целият е в дупки. Това е позор за България. Моля, коментирайте този позорен факт. Благодаря. За съжаление, това не е единственият такъв случай. Още дето по цялата територия на България. Ако зрителите са забелязали, обикновено, когато се отива в някакъв манастир, който е в планината, първото нещо, което ще забележите, е, че почти няма път до там. Нали, да знам сега, в края на краищата, може би пък това е добре, защото кой знае какво би се получило там, например нещо като пред Бачковския манастир, сигурно, който е станал на бит пазар отпред, но според мен в края на краищата би трябвало пътищата да бъдат, поне пътищата да бъдат добри, да бъдат както трябва, за да може човек да отиде на поклонение, защото иначе как да стигне до там, как да заведе децата си, как да заведе възрастни хора и т.н. Така че мисля, че това може да бъде отговор. Така. Няма малко са местата, където можете да посетите и пътя да бъде наред. Не. Обикновено дори и ток няма на много места. Половината, да кажем, манастира е паднал, другата половина едва го поддържат и т.н. Така е. Добре, нека да чуем още един наш зрител. Слушам ви, добър вечер. Заповядайте. Слушам ви, добър вечер. Ало. Слушам ви, добър вечер. Заповядайте. Ало. Слушам ви. Добър вечер, отец. Много ви моля, намалете си телевизора. Много ви моля. Задайте си въпроса, тъй като времето ни е ограничено. Искам следния въпрос. Много съм доволен от вашето предаване. Този господин, който се представя доктор Петър Кънев. Господине, намалете си телевизора. Мисля, така няма да може да се разбере. Направи една голяма грешка. Моля ви. Слушам ви. Намалете телевизора си. Моля ви се. За това, че говори за някаква кърджалийска държава. Добре, да, разбрах ви. Значи, много моля зрителите, които биха желали да се свържат с предаването, да намалят телевизора си. Говорът на телевизора трябва да бъде намален. В противен случай се получава микрофония и само губиме времето на предаването. Така, да продължим по-нататък. Стигнахме до... Да, средновековният период, така темелите на българската християнска цивилизация, която всъщност става основа по-късно на руската цивилизация, както и тук на всичките балкански, сръбската, румънската, всичко се върти в орбитата на българската цивилизация. Търново, знаете, е наречен Трети Рим, не случайно. След това тази титла е присвоена от Иван Грозни, но въпросът е, че първоначално така се е наричал и в самия Константинопол. Да не говорим за невероятните постижения всъщност, какво означава това. Тук е бил център на световната наука, изкуство, поезия на български език. Огромния корпус от знания, който е наследен от античността, включително, нали, такива, да речем, каквито срещаме в
шестодневна юна на екзарх, където се говори, че Земята не е плоска, е сферична, с доказателствата, които са автентичността вътре в неговия шестоднев, и неговото личен коментар, че той е по-скоро склонен да сметне, че това е всъщност истината, а не Птолемеевата. Но нали, всичките тези неща всъщност би трябвало, които ги разказвам, тъй като те са част от европейската цивилизация, те са част от световната култура и от световната цивилизация. Това е нашият принос като народ, като култура, защото ние продължаваме да сме наследници именно на тази култура. По някакъв начин да бъде взето отношение от църквата нали, това включително и за светия Анастасий, за който стана дума, който е реабилитиран всъщност на Средикийския събор, да, като архиепископ на Александрия. Фактически за него няма никаква информация, нито че е минал през Черпан, нито че е председателство в събора в София. Нали, той е един от големите православни светци в крайна сметка. А, така е. Би трябвало да е на първо място това навсякъде, където отидеш. Нали, такива култове, които нали, култа към светците е изключително важен за християнската църква. Там, където има светец, там има църква общо взето. Такива големи светци, нали, като апостолите, които са минали от тук, като свети Анастасий, а после и българските собствени светци, където имаме, продължават да седат мощите тук. И нали, да речем лобното място на Никола Софийски, който е почитан в цяла България. Нали, почти никой не знае параклис. Той е един прекрасен параклис, човек чудесно го поддържа, който от църковното настоятелство на църквата Свети Никола на Пиротска и Опалченска. Но само 200 души имал на литийното шествие последната миналата година през май месец. Срещнах случайно един ваш зрител, който така ми сподели своите впечатления от него. Да напомня отново за ролята на България при кръстоносните походи, за погрома на ордена на тамплиерите. Нали, ние знаем на кръстоносците, които са били в Латинската империя, от цар Калоян, всички знаем за тази битка, но контекста липсва, в смисъл липсва европейския контекст, защото ние да речеме за тамплиерски орден, четеме на тамплиерски орден, орден на кръстоносците, да, който е с храма в Йерусалим, да, пазят, който така всичките кръстоносци по традиция са към него. Знаем, знали, за как те са изгорени, как е той забранен във Франция, в Англия, целият този контекст, че ние всъщност за първи път и то, когато той е подкрепен лично от най-властният папа, папа Инокентий III, сме разбили всъщност този орден. И летописците пишат, че цветът на западното рицарство е загинал в България. И дори за самите писма, ако искате, на цар Калоян до Инокенти, цялата тази кореспонденция, когато ние сме към Римската църква, но тона, с който, самочувствието, с който той пише на Инокенти, като със сравнение, дори с едно известно пренебрежение. Нали, тези писма наскоро бяха издадени за първи път на новобългарски език. Не знам, може би са издавани 30-40 години, но в последната ни история, 92-а година от професор Калин Янакиев, преди това не се учиха и дори сега никой не ги знае. Значи, може ли ти да имаш запазени писма от твоите най-големи владетели и това християнски да не се знае? Така, по-нататък стигаме до един много важен въпрос, който не случайно беше заглушаван във връзка с тази склонност към русофилия, нали, през цялото време. Славянофилия, русофилия през цялото време на новата ни българска история и после силното влияние на Съветския съюз върху това какво излиза в България, какво се тиражира в учебниците и в науката. Това е именно изключително голямото влияние на българската християнска цивилизация при падането вече от османското. От османците за развитието на руската. Там, че отиват всъщност една половината, да речем, от българския културен елит, като Костадин Костенечки, като големият иконописец Андрей Рублев, всички те са българи, които отиват и всъщност създават руската църква. И тази руска църква е създадена на основата на българският език. Той досега като лексика този език е български.
и като култура, и като цялата православна култура, руски е една основата, едно доразвитие всъщност на българската средновековна християнска култура и цивилизация. И не случайно това не се признава от руснаците, нали, големи учени има като академик Лихачов, които го признават, но те са изключителни личности, които са космополити, които не са, нали, там, да, в което системата. Значи величието не седи там, където смятат техните хората, които ги заобикалят. Да. Величието е на друго място, в края на преща. Така, значи след това тук имаме един куп вече и фалшификации, просто едно заглушаване и скриване на истинските исторически факти, какво се е случило в България в самият османски период, защото ние имаме фактически първо едни, така от, знаем от този период, има разкъсване на държавата на отделни така деспотства, нали, на Момчил в Родопите, на крали Марко в Прилепи и така нататък. Същото нещо са всъщност Влашка и Молдова. Те са откъснати от българската държава и дълго време са, всъщност там се говорило на български, пишело се на български, печатало се на български, църквата се служи на български. Нали, но както и дете, в един момент придобиват, нали, вече тази 17 век, тази влашка идентичност, тъй като, нали, реално има и много власти, разбира се, така, в самата държава. Да. Но какво става в самата България? Значи, нещо, което ми направи впечатление, казахте преди малко за Бачковския манастир, който е и зад вас на картината. Значи, титорите, които са от 17 век, от 16 век всъщност по-скоро, са облечени в болярски одежди. Значи, до тогава явно всъщност наследниците на старите боляри са си се възприемали като българи и като местни владетели. Това е още по-силно, даже то направо е съвсем и различно в Чипровци, където имахме едно предаване с вас там за Западна, да, България, където направо всъщност това си българска държава. Значи, те са си били независими изцяло. Самоуправляващи, да, поне едно известно време. И са се възприемали като българи, и са били и дипломати като българи, и са отивали в европейските дворове в Русия, именно като български дипломати, които са се борили за държавата България, както те самите пишат, и Парчевич, и Пеячевич в писмата си. И това всичко после изтрито и фалшифицирано, само защото тази държава е била подкрепена от Италия тогава, като Илирийска църква, отново стигаме до Юстиния, например, и те са били католици. И поради тази причина то просто е изцяло изтрито от българската история. Да. Нали, и от нашето съзнание, че сме продължили да имаме държава в Западна България. По същото време е Софийската света гора. Значи, ако ще пишеме за някой османски така представител, че по-скоро защо не пишат за Мехмед Соколевич, който един еничерин, който става велик везир и тогава възстановява печката патриаршия, сръбската патриаршия, и тогава фактически Западна България попада към нея, има един изключителен духовен разцвет, когато се правят всичките тези манастири около София, се възстановяват и се правят наново. Невероятен духовен живот, невероятни писатели тук в София, като Матей Граматик, като Поп Пейо, които са описали, нали, житията на двамата големи мъченици, Никола Нови Софийски и Георги Нови Софийски. И от тук пък стигаме до въпросът за българските светци и новомъченици, които може ли ти да ги имаш в собственото си село, град и така нататък, новомъченик, който е почитан на времето от цялата църква, изобразяване в стенописите на църквите из цялата страна, и никой да не знае къде е гроба му, никой да не знае кога е шествието за този гроб, нали, например за Никола Нови, който споменах преди малко. Вече за ролята пък на църквата в българското възраждане, значи на Паисий, на Софроний Врачански, който, както чуваме, вместо Софроний в сайта на Българската православна църква се явява Осман Пазвантоку. Т.е. неговия най-върху противник, да, е гонител, гонител, който без малко да го убие, и то си изтезание. Да. После борбата за независимост на българската църква, Иларион Макариополски седи нали, неговия бюст пред Светият Синод. Но какво се прави духовно за неговата памет и въобще за неговото дело, или за Неофит Бозвели, за невероятния така деятел на българското образование, си създател на български, тях, новобългарски език, да. Неофит Рилски, който е бил една изключителна личност
и енциклопедична, надарена в най-различни области. Просто един такъв всестранен гений. Той е бил и музикант. Да дадем възможност на един наш зрител още да се включи, тъй като имаме много въпроси, а пък времето намалява. Те са много неща, трябва да се кажат. Добър вечер, заповядайте. Заповядайте, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, заповядайте. Бих искал да попитам вашия гост, ако има някакви данни да ни разкаже за Костенечкия манастир Свето Възнесение Господне, Свети Спас, който се намира в момента на територията на община Долна Баня. Благодаря. Благодаря. Не знам дали... имате ли някакви... някакви проучвания по този манастир или не сте правили? Значи, знам за този манастир, но не съм бил в Долна Баня от преди 10-15 години и не мога да коментирам в момента състоянието му, нито историята му. Да, за жалост не може да бъде полезен на зрителя, но ще се опитам в някои от следващите предавания да направя нещо по този въпрос. Така, колко знае българина за християнската си история? Ами, трудно ми е да кажа, но във всеки случай... Ето сега един възрастен човек се обади и каза, бе, това е, никога не е имало кърджалийска държава, никога не е имало такива неща. Да, значи, да, големия проблем на тази неграмотност е, че тя е и агресивна. Така, невежеството по един много агресивен начин твърди, че то знае и разбира и всичко. Елементарно. Така наречената история го пише на времето. Да, разбира се. И специални школи от изследователи, включително нали, в Британския музей, специално изследват този въпрос, тъй като той е интересен исторически прецедент с това отцепничеството на кърджалиите от Османската империя. Да. А той вероятно заради това се използва, нали, че след като те се отцепили от Османската империя, значи са били по-добри. Всъщност такова нещо няма, драги зрители. Напротив, те са били такива, каквито са били и другите. Просто борбата за власт и бандитстване ги е... Не, те са си били фактически една шайка от главорежи. Точно така, да. Които са се опитали да отделят част територия, на която да бъдат царе, да кажем, примерно. И да могат да правят каквото си пожелаят. И са опитали това нещо да направят официално. Но то, слава Богу, не е станало. Добре, мълчанието на Българската православна църква върху тези така изброени от вас исторически факти дава огромна възможност за спекулиране на така наречените историци, платени политически историци и така нататък. Значи за мен е един човек, който не е вярващ, не би трябвало да има много вземане, даване с християнската история, с църковната история, тъй като винаги някой ще си помисли, че той дърпа на някъде, както се казва. Ние имаме така много горчив опит от историци, които направиха такава история на България, че тя от многотомна се обърна на многотъмна история на България. И всичко беше пасвано с как да кажем, групата съветски учени и така нататък. Какво да се напише, как да се напише, по какъв начин да се напише. И аз не знам дали всъщност остана нещо от българската история такова, което не е преработено под някакъв политически поглед. Ами, да, още по-лошото, което се случва, е заличаването на паметта. Просто се е случвало такова нещо. Да, това не е било. Да, да, и това е всъщност тенденцията, която мен много ме притеснява, защото реалният така исторически спомен и културна традиция да се предава това знание, да се правят нови изследвания, се заличава, се спира и за сметка на това изникват едни легенди, които са вече просто в рамките на фантастичното и които така събират един определен контингент така шовинисти с такава склонност за бих казал, да, или пък, не на истинското такова... Или пък другата страна, пълното отричане. Ами да, това са всъщност двете страни на едно и също нещо, като да двуликия явност лицето. Значи, или ще отричаме, или ще твърдиме нещо, което е абсолютно неоснователно и ще правиме мускули от някакви фантасмагори, а няма да видим всъщност истинската си ценност, да разпознаем истинското си самочувствие, като не истински родолюбци, които
които познават собствената си култура, които познават ценното, което се е случило в България и нашият уникален принос изобщо за развитието на християнската култура. Включително и в по-ново време и в най-ново време, например, като един факт, като спасяването на евреите, нещо само по себе си уникално в световната история, именно извършено от християнска църква, такова нещо няма. Така е. Така е. Няма две мнения по въпроса. Значи, когато човек има история, той има и национални празници, на които чества тези исторически дати. Какво е според вас отношението на църквата към големите български национални празници? Че ние сме свикнали винаги да смятаме, че там има някакъв човек, който е облечен в черно, общо взето, който се е настанил между министър-председателя, да кажем, примерно и президента, или там между министрите, или кой знае къде. Нали? Какво според вас отношението на Българската православна църква към големите национални празници? Ами, бих казал, бих го определил като цяло, като инертно. В такъв смисъл, сега скоро беше честването, обесването на Васил Левски. За първи път, нали, в така нареченият период на прехода, 1990 година, се появи патриарх Максим на самото честване, поканен от тогава от президента, председател, какво беше там, Петър Младенов, по негова инициатива и по инициатива на Добри Джуров, т.е. на старите комунистически функционери, които си бяха дълго време в Политбюро и така нататък. Да, разбира се, да. Беше поканен там да присъства, той присъства, седя и до сега моделът е същия. Просто да. Същото става. Няма никаква разлика от 90-та година, когато за първи път се появи на честването и сегашната поява на настана масово палене на свещи и така нататък. На българската църква на такива големи национални празници. Да не говорим, че би трябвало църквата да има собствено отношение към тези празници и към тези факти, за които, от историята, които говорим, и тя да прави собствени инициативи, чисто църковни. Точно така, въпроси. Точно така. Това има предвид ясно. Нали, включително, да речем, сега скоро е 3 март, един любопитен факт, който не знам доколко е известен, че всъщност Сан-Стефанската България, която нали, подписва граф Игнатиев този договор, той всъщност взима очертанията на българската екзархия, където всъщност хората са гласували, че искат да бъдат към българската екзархия. Т.е. това е територията на България, която е следствие на самоопределение. Сега течат, нали, преброявания и самоопределения. Да. Хората са се самоопределили, че се чувстват част от българската църква, от българската екзархия и са гласували. И това е била границата на българската екзархия. И на 3 март всъщност, може би това е една от най-интересните и ценни, защото има по-ценни дати за мен от българската история от 3 март. Но ако има нещо ценно, е това, че всъщност тя дава политическа независимост на територия, която, нали, тя не я дава фактически. Значи, нали, под силата на жестокото русофилство, което съществува в България, този празник при всяко положение ще присъства в календара на българската православна. Тук въпросът е, че няма знание какво всъщност се е случило, да, на този точно ден. Така. И ако има нещо ценно за България, което се е случило, именно това е, което е свързано с българската църква и църковна независимост. И защото, знаете, по това време, примерно Великобритания и въобще великите сили, включително и Русия, си разпределят Африка така на квадратите и триъгълничета. В случая това все пак е територия, където хората се самоопределили като българи. И в този смисъл ние можем да разпознаваме като нещо българско Сан-Стефанска България, защото нищо не е пречило, нали, на руския дипломат да си начертае някъде България, където, или въобще да не се казва България, където на него или на неговата империя му изнасяло. Така. Крайна сметка това е едно съобразяване, къде наистина има българи. Няколко думи да кажем за историята, която е след 89-та година. Защото в края на краища е един отрязък от всъщност след 44-та година, пардон, така, извинявам се на зрителите. Значи църквата има да взима отношение към това са едни 60-70 години. Много проблематични факти от новата и най-новата история. Нали, като аз съм си набелязал две такива, които всъщност не е ясно отношението на църквата към тях. Това е едно отношението към свещениците революционери, или които са духовните лица революционери, към които
Васил Левски можем да причислим, и о, които пресичат цялата... Има много. Цялата история, нали? Няма въстание, където свещеника да не е в първата редица. И значи ние сме учили на времето в комунистически режим за червения поп, но след това има свещеници наскоро на времето, като работих с по един проект с спомени мемуари за един Спас Райкин, който бил свещеник и бил горянин. Неговите мемуари така изследвах и четох. Значи тази връзка между борбата за независимост на България, отстояването на някакви справедливи каузи и църковните, духовните дейци, е много проблематична и би трябвало да се коментира по някакъв начин от християнството. Вие знаете, примерно в Латинска Америка има една църква на революцията, които една такава традиция, това си е цяло течение. Тук просто това е едно много неясно при положение, че нали, и Захари Стоянов може да прочетете за един куп такива свещеници. Да, разбира се. Какво е отношението, защото от една страна те нали, се изтъкват като национални герои, от друга страна за църквата не е ясно те какви са точно. Да. И когато става дума все пак за най-големия, за най-голямото име, което е някакъв символ на българщината, Васил Левски, просто някак си липсата на каквото и да било отношение, това размиване на понятия и ценности е проблематично. Значи това е нещо, което обаче е едно много високо ниво за сегашния синод. Аз смятам, че с по-малките неща би трябвало да почне. Като например, когато говорим за нова и най-нова история, това са големите личности от самата Българска православна църква. Например, какъвто един екзарх Стефан. Изключителна личност от световна величина, като личност просто. Така, чисто човешки погледнато, общо човешки. А да не говорим за множеството жертви, които свещеници, които заради вярата си са станали жертви на войната и в последствие на режимите. Било то с това, че са ходили по затворите, било това, че са били пречупени като личности. Голяма част от тях са избити без съд и присъда. И било това, дали точно това щях да кажа, дали са били избити на място в разминените времена, когато просто са били избивани хора, само за да им вземат имотите. Доктор Канев, последен въпрос. Как да се изучава в училище християнската история? Значи, това е изключително важно нещо. Как да се изучава в училище християнска история, като тази история, която в момента съществува и аз съм виждал по учебниците, би могла да разплаче всеки един човек, който се смята за национално отговорен или човек, който обича родината си. Как да се изучава? Ето тук за по-малко от 50 минути изборихме неща, които са уникални. Църквата отдавна ги е поставила в нещата, може и да не са се случили. Или пък, случили се, обаче няма кой да се занимава с тях. Да, или нещо като това не е наша работа. Да, или пък не е наша работа, нали? Защото те имат друга по-важна работа, сигурно. Та, как да се изучава в училищата християнската история, след като в учебниците има толкова много премълчани неща, че просто това премълчаване прилича на огромна лъжа? Значи, може би от това трябва да започна, че не трябва да има премълчаване. Още повече не трябва да има тотални глупости, каквито се срещат в учебниците. Просто непроверени, несериозни или умишлено поставени там. Подменени просто, подмяна на второ. Значи, хубаво, някои от тези работи ги има, само че те се учат като без да разбират децата смисълът им изобщо, тяхната ценност и без да са поставени в контекст и без никой да се направи труда да им обясни, че това наистина е нещо уникално, нещо, с което трябва да се гордеем. Просто ги кара да ги учат като някакви такива аксиомите по математика, примерно, наизуст, без да вникват те, без да виждат за какво всъщност става дума. Без да им се разкажат, да речем, интересни факти от живота на тия хора, примерно, като... Без да разбереш важността на едно събитие, естествено и да не го започнеш. И най-хубавият начин е да се заведат децата на място, защото ние навсякъде, във всяко кътче на държавата ни, имаме такива моменти, нали, като този манастир край Долна баня, за който тук слушателя говори, или като за Анастаси край Чирпан.
Или като, нали, да не говорим за София, тук си Боянска църква в центъра на София, ротондата Света София. Значи там трябва да се изучават децата, да се заведат и да, и да видят България, иконите, да посетят цяла, атмосферата. Цяла и там България не усеяна, се казва, усеяна е с такива места, където децата биха могли да по села, по градчета, по изоставени села, обезлюдени, навсякъде има какво, къде да отидеш и да видиш, и за да почувстваш тази връзка, че това първо, че е нещо, което наистина се състояло. И второ, тази връзка с твоят род, че това е нещо, което ти си му наследник. Да. Добре. И че твоята култура, твоят език, всичко е свързано с това. Езика, който говорим. Господин Канев, аз ви благодаря много за това, че бяхте наш гост и за интересните неща, които успяхте да поднесете на нашите зрители. Искрено се надявам и те да са научили нашето от нашето предаване и предаването да е било полезно както за тях, така и за тяхните деца, ако все още са пред телевизията и гледат нашето предаване, разбира се. Аз бих казал като последни думи на нашите зрители следното нещо. Един германец беше казал, че да не споменавам името му, че една лъжа повторена 1000 пъти става истина. Не знам колко пъти са повторени лъжите за българската история, но нека да с вас да не позволиме те да станат истина. Защото истината е съвсем друга. И аз се надявам от сърце да започне да се пише българска история, а не история, която удобна някому. И ако не започне това нещо от църквата, тогава откъде от друго място да започне? Разбира се, че от нея трябва да започне. И така, драги зрители, благодаря ви, че бяхте с нас. Знаете, че можете да ни гледате всеки вторник в 21 часа. Аз съм свещеник Венцислав Илиев, който ви пожелава една приятна вечер. Пожелавам ви Божието благословение. Останете със здраве и, разбира се, останете с вашата телевизия, телевизия СКАТ. До нови срещи!